Tá falando do Horrorboy? E tá. Deixa eu ver que a coisa tá lá, né? A Santuca, negócio na frente, que no céu. E tu que a personagem era bem boa, e dois nenê. E tá. E se for o meu prazer, eu matei YouTube canal. Vocês não se inscrevam para o YouTube canal. Onde é que eu posso me matar? Qual que eu vou matar e matar? E tá. E se eu estiver para o próximo, grande ele quase filial. Cria arenas de. Prepara deste quant chest, super magical chest e legendary chest, nem o peço todo em chama, a mim deve ser parte na bitca. E coloco o legendário que ima te. Se eu estiver para o próximo, que faz música, o bicho te. Narodna música. Извинете, народна музика, такава рап, рок и така нататък. И сега ще имам въпрос към вас е... извинете. И сега ще имам въпрос е, кой ви е любимия певец? Да, така. И, например, Криско, не знам, който си решите. Така. И така, хора, мисля, следващия въпрос е, искате ли да направя такъв клип въпроси и отговори? Вие да задавате въпроси и аз да ги отговарям. И така. Сега следващия въпрос е, кой е любимия ви спорт? Футбол, баскетбол, не знам. Излични. Така. Който си решите. И така. Следващия ми въпрос. Кое ви е любимото животно от всички? Може и динозавра, така нататък. И, т.е. Добре, да. Любимо животно, то може да не е точно от сега, просто... Да. Може много любими животни, като динозаврите, още всички. И така. Може и едно да ви е любимо. И така, хора, на какво искате да снимам по-нататък? На компютър, разбира се, че снимам на компютър, на какви игри. Добре, сега снимам на Minecraft, FIFA 18, може би, на GTA 5. Може на GTA 5 ще снимам 100%. И така, скоро ще бъде това, скоро. Само да намеря една хубава програма за снимане компютър. Пробвах Bandicam, т.е. не аз пробвах, един мой брата и може да записва до 10 минутни клипове. Това имаше един комар, знаете, то не е безплатна версия, това е безплатната версия и можеш да снимаш 10 минути и то не геймплей. Само картината е да говориш, това е напълно безмислено. И така, хора, коя ви е любимата игра? На мен, поне. Видеоигрите ми е, знаете, че има някакви мухички, видеоигрите ми е GTA 5, а дава, не знам, все си измисляме, игре с моите приятели, така. И така, хора, последният въпрос е, нови ли сте или са стари в канала ми? Така, само хора искам да ви питам нещо. Вие искате ли да довърша поредицата на Джако Змията на желанията? Което ми е много важно. И хора, помнете, че утре ще има влог с моите динозаври. Как се знае, защото съм фен на динозаврите. Доста. Така, хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако го харесате, дайте палец нагоре. И ако не ви е харесал, дайте палец нагоре. Така, хора, абонирайте се за моя канал. Така, хора, ще се видим в следващия епизод. Бай, бай. Така, хора, в края на клипа ще има клипче как да се абонирате. Защото, хора, тези да ви кажа, някои хора не знаят как да се абонират. Аз бях преди, но вече знам. Не искам да ви обидя, че не разбирате. Просто някои хора не знаят. Така, хора, това ще бъде всичко този епизод, пак го казвам това. Пак палец нагоре, да не ми харесал. Дърн, все палец нагоре. И се абонирайте дори да не ми хареса канала ми. Така, хора, чао!
Чао. И до новой встречи. До свидания. Утро. В следующей клип. Бай-бай.